Здравейте, уважаеми зрители на Поглед ТВ. Сега продължаваме разговора с Пол Крейг Робъртс. Hello, dear viewers of Pogled TV. We continue the conversation with Mr. Roberts. Искам в тази част I would like in this part да си поговорим to discuss за световната финансова система. the world financial system. Четох едно ваше мнение, I read an opinion of yours че финансовата система that the financial system е по-голяма заплаха от тероризма. is a bigger threat than terrorism itself. Защо? Why is that? The financial system Финансовата is the система biggest form of terrorism. е най-голямата форма на тероризъм. It works to exploit the financial system is a front for American imperialism. It works to exploit other countries. Финансовата система Е най-голямата измама е на най-голямата американския империализъм. система на американския империализъм и тя работи за да експлоатира другите държави. For example, Като пример, the American banks американските банки get a country deep into debt. Направиха така, че страната задлъжня. Причиняват дълг на определена държава. След това държавата не може да плати. След това Идва Международния фонд и казва на държавата, ние ще платиме вместо вас. Но вие трябва да ни платите на нас. И ни плащате, като продадете всичките си активи на западните корпорации. Продавате земите си, природните си богатства, да. Гласувате с американците в ООН. Може да се наложи да имате американска военна база. Трябва да намалите държавните пенсии и да дадете парите на нас. По този начин държавата е експлоатирана. Това е начинът, по който американската финансова система работи. А не е ли много паразитен този начин? Is this not a very parasite type of way? It's a parasite. But every country that gets indebted suffers in this way. It's happened to almost all the South American countries, to African countries. Да, така е. To Portugal, to Ireland. Но всяка държава, която задлъжнее, страда по един и същи начин. Това се случи на всички държави в Южна Африка, в Гърция, в Испания, в Португалия, в Украина и в Латинска Америка. Има ли възможност, според вас, като финансист, може въпросът ми да звучи утопично? Is there a possibility, and it could be a utopic question, финансовата система да не е толкова паразитна? That the financial system is not so parasitic. И наистина да помага на страните, вместо да ги ограбва. And it could really help the countries instead of robbing them. Not the way it's currently organized. Не и по начина, по който в момента е организирана. The financial system is organized. Финансовата система е организирана като инструмент на американския империализъм. Да.
Тогава нека да се върнем към една друго ваше обяснение, тъй като смятам, че в България ние не говорим много достатъчно за него. Therefore, can we go back to another explanation of yours, which I don't think we mentioned that enough in Bulgaria? Какво причини голямата криза през 2008 година? What caused the huge financial crisis in 2008? The financial system Финансовата also система exploits the American people. също експлоатира и американския народ. They were exploited they were given Те са експлоатирани deceptive loans that indebted Americans just as foreign countries were. на тях са им отдадени заеми, също както и на експлоатираните държави. And they said, okay, give us your house. И тогава правителството каза, добре, дай ни твоята къща. And 10 million Americans lost their homes. И 10 милиона американци загубиха домовете си. And then they say, give us your jobs. We're going to move them offshore to a different country and put you out of work. И тогава те казаха, дай ни твоята работа, ние ще я прехвърлиме в офшорна държава и ти ще останеш без работа. So the Americans are looted also. Така че американците също са заблудени. Добре, в крайна сметка тази криза провал на Уолстрийт ли беше или добре организиран грабеж на американските данъкоплатци? So the bottom line is the financial crisis a result of a Wall Street mistake, or is it a well-organized robbing of the American nation? It is a well-organized robbing. Това е една добре организирано ограбване на американския народ. And it was made possible И беше осъществено by the deregulation of the financial system. It's no longer regulated, and so it becomes a gangster operation. от липсата на регулация в финансовата система, която не е правилно регулирана. А защо паднаха регулациите? Защо Why is it deregulated? Америка забрави ли уроците от голямата депресия от 29-та? Did the US forget the lessons learned from the Great Depression in 1929? Whether or not it was forgotten, Дали са забравени или не, Wall paid a lot of money to Уолстрийт the politicians плати много to пари deregulate it. на политиците, за да осъществят тази дерегулация. Wall Street was deregulated in the Clinton regime. На Уолстрийт липсваха регулации по време на режима на Клинтън. And that's why Wall Street И за това Clinton to be the next president. И затова Уолстрийт искаше Бил Клинтън да бъде следващия президент. А Уолстрийт ли има решаващия глас и сега за това кой да е следващия президент? So is Wall Street now currently deciding who gets voted in the current elections? They decide who gets funding from Wall Street. But Donald Trump is a billionaire. He doesn't need Wall Street. Те избират кой да получи средства от Уолл Стрит, но Доналд Тръмп е билионер, затова той не се нуждае от тяхното финансиране. А Хилари Клинтън нуждае ли се от тях? Does Hillary Clinton need them? They have already given the Clintons $153 million. Те вече дадаха на семейство Клинтън $153 милиона.
And they will give them another $153 million. И ще им дадат още 153 милиона долара. Тоест, ако ви разбирам, Хилари Клинтън е кандидатката на Уолстрийт на тези американски избори. Therefore, if I correctly understand, Mrs. Clinton is backed up by Wall Street during the current elections. Тогава да ви попитам. Да, правилно. Да попитам тогава. Another question. Това, че Доналд Тръмп е независим The fact that Donald Trump is от independent парите на Уолстрийт, from the money of Wall Street, това ли е причината за медийната кампания срещу него? is this the reason for the media campaign against him? Yes. Да. А с какво е толкова опасен той за Уолстрийт? Why Не е ли един от тях? why is he so dangerous for Wall Street? Is he not one of them? No. Не. Вие лично, смятате, че неговата програма е осъществима? Do you yourself believe that his program can be accomplished? Може ли да върне работните места в САЩ? Could it actually bring back jobs in the US? It's unclear. Не е ясно. It's unclear that a president has enough power Дали президентът има достатъчно сила to overcome the oligarchy. да преодолее олигархията. However, Въпреки the това, voters believe they гласуващите have more hope with Trump than from the establishment candidates. вярват, че те имат повече вяра Повече надежда от в Тръмп. Тръмп, отколкото останалите кандидати. Мога ли да ви попитам за вашето мнение като финансист за една такава фигура, като Бърни Сандърс? Can I ask of your opinion regarding a figure such as Bernie Sanders? Yes. Bernie Sanders is also not a member of the Washington establishment. And Да, he той is не е supported част by от individual donations from individual Вашингтон people. и той е подкрепян от независими индивиди Донори, които го финансират. и отделни структури. Аз така, понеже го изкараха него едва ли не на комунист, Well, he was presented as a communist. всъщност не искаше ли той промяна? Промяна именно на това статукво на Уолстрийт. Did he not want a change of this status of Wall Street? Yes, he wants to change the status of Wall Street. Да, той иска да That's why промени they това say he's a статукво communist. и точно за това те казват, че той е комунист. Всеки, който иска да промени системата, Everyone who wants to change the system да се бори с олигархията, and to overthrow the oligarchy вече ще бъде изкарван комунист, така ли? should be presented as communist, correct? Correct. Да, правилно да. След всичко, което казахме, After everything that we have said so far, след като Америка не взе никакви мерки since the US did not take any measures да промени нещата, които предизвикаха кризата, to change the things that have caused the crisis, възможно ли е тя да се повтори отново? is it possible for it to happen again? Oh, yes. It Да. will. Да, и ще се случи По какъв начин? отново. How so? The banks remain over-leveraged. The debt is excessive. Банките Banks derivatives банките остават натоварени с дълг, който е в излишък. The derivatives are too big for the banks to cover. Дериватните сделки са твърде големи за банките да ги покрият. The economy struggles. Икономиката Страда. It will all happen again. И всичко от това ще се случи отново. Скоро ли ще стане според вас или ще има още една-две години, които ще ни казват, че нещата вървят добре? Do you think it will happen soon or will there be another few years of good time? There's not any good times now.
people here В are момента struggling. икономиката не е добре и хората тук страдат. How soon the next collapse, no one knows. Колко скоро ще се случи следващия срив, никой не знае. The banks are doing the same thing, Банките правят едно и също нещо and it will produce the same result. и ще произведе същия резултат. Какво трябва да стане, What needs to happen за да се появи в щатите so there be in the US някой като Рузвелт, somebody like Roosevelt който да промени политиката на банките? who would change the policy of the banks? When Roosevelt was president, Кога- there was no oligarchy. Когато Рузвелт беше президент, нямаше олигархия. There is an oligarchy now, Сега има олигархия. and this is a new factor in the equation. И това е нов фактор в уравнението. What is needed in the United States is a revolution. Това, което и Съединените щати имат нужда, е революция. Революция политическа или истинска революция? Do you mean a political revolution or a real revolution? Either. Което и да е от двете. Мислите ли, че е възможно да стане? Do you think that's possible? Yes. Да. Кога? Кога? В смисъл такъв, кога ще When? дойде нейното време? When do you think that will happen? When the people have to suffer more. Когато than хората they трябва can да bear. страдат още и повече от това, което те могат да поемат. Това ще е революция. The unemployment rate today is 23%. В момента безработицата е 23%. The young people cannot find good jobs. Младите хора не могат да намерят добра работа. They must go home and live with their parents. Те трябва да се приберат вкъщи и да живеят с родителите си. They have no prospects. They cannot pay their student loans. Те нямат перспектива и не могат да изплатят студентските си заеми. Добре, We have the 1% and the 99%. имаме 1% срещу 99%, които страдат. И така, последно, ако трябва да сложим един финал на нашия разговор, So if we want to end our conversation, в България много често, in Bulgaria, quite often, преди години, years ago, говориха за прословутата they talked about американска мечта. the well-known American dream. Олигархията ли я уби? Did the oligarchy kill the И American може ли тя да dream? бъде съживена? And can it be resurrected? Америка да бъде източник на надежда, For the US to be a source of hope а не на ужас. and not of terror. I think the American dream no longer exists. The jobs Мисля, че американският moved to China and India. Мисля, че американската мечта вече не съществува. Работните места вече се прехвърлиха в Китай. The financial system has loaded up the population with debt. Финансовата система е натоварила населението с дълг And the military security и военната система И презява has всичко. loaded up the country with wars е, and a police state. е натоварила населението с войни. Тоест, The people are oppressed Хората са депресирани and they are lied to by the media. и тях ги лъжат от медията. да, описвате една доста песимистична картина, This is a very pessimistic picture. но да се that you're надяваме, че нещата ще painting. се променят. But we're hoping that things will change. Благодаря ви много за този разговор, господин Робъртс. Thank you so much for this conversation. И се надявам отново някой път да повторим, да поговорим за световните проблеми. And I sincerely hope that we have another talk for the world problems.
Okay. Goodbye.